Доброто с първите за деня новини по света е у нас. 283 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас при направени 3713 PCR теста. Това е около 7,6% от общия брой изследване за денонощието. 10 души са починали, в интензивни отделения са 55 пациенти. Излекувани са 165, това сочат последните данни на единния информационен портал. 89-та вечер на протести в София. В района на площад Независимост се проведе традиционния антиправителствен протест с искане за оставката на премиера и главния прокурор. Малко след 20 часа на фасадата на Народното събрание бяха излъчени откъси от интервюта с премиера Борисов и представителите на властта, както и видеоматериал от Брюксел с участието на професор Минеков от отровното трио. Наживо на протеста беше излъчен и част от дебата в Европарламента относно върховенството на закона у нас. Заради технически проблем излъчването беше прекратено, а демонстрантите се отправиха на традиционното си шествие към Орлов мост, където блокираха движението. Европейският парламент дебатира снощи върховенството на закона и основните права в България. Европейската народна партия изрази подкрепата си за правителството на Бойко Борисов. Очаква се в четвъртък евродепутатите да гласуват резолюция по темата. Комисарите Вера Юрова и Дидие Рейндърс представиха последните заключения от новия доклад на Еврокомисията за върховенството на закона. Юрова каза, че Брюксел продължава работата и по механизма за сътрудничество и проверка, защото има много неизпълнени ангажименти. Германският министър по европейските въпроси Михаел Рот заяви, че германското представителство на Съвета на Европейския съюз много държи на обвързването на принципите на правовата държава и получаването на евросредства. Дебатът в Европейския парламент беше съпроводен от множество технически проблеми. Бойко Борисов ръководи едно проевропейско правителство. Той проправи пътя към еврото и винаги е подкрепил механизма за върховенството на закона. Борисов иска такъв механизъм, така че в България не всичко е перфектно. Пред българското правителство стоят още много задачи, но страната върви по правилния път. Смяна на правителството не се постига с демонстрации, а избори. Редовните избори в България са през март до година. Тогава избирателите могат да изразят волята си. Мисля, че е символично, че имахме технически проблем с микрофоните, точно когато говорим за демокрация, свобода на словото и плурализъм на медиите. Видяхме, че колкото повече микрофони, на които можем да говорим, имаме, толкова по-добър дебат се получава. А този беше много добър и по много сериозна тема, каквато е върховенството на закона. В този конкретен случай и в България. Както казах и в началото, ние ще продължим да работим по механизма за сътрудничество и проверка, защото все още има много неизпълнени неща. Никога не е ставало дума просто за отмятане на задачите. Искаме да видим резултатите и устойчив ефект в българското правосъдие, борбата с корупцията и организираната престъпност. Отвъд океана, американският президент Доналд Тръмп напусна медицинския център Уолтър Рийд след 3-дневен престой за лечение от COVID-19. Тръмп използва хеликоптер, за да стигне до Белия дом, след като кацна, махна маската си и позира пред медиите. По-късно се появи кратко видеопослание, в което Тръмп заяви, че се чувства по-добре от преди 20 години. Благодари на лекарите и добави, че хората не бива да се страхуват от коронавируса. Натрупали сме знание, имаме медикаменти, идва и ваксина, заяви още Тръмп. И добави, че скоро ще поднови кандидат президентската кампания. Личният му лекар Шон Конли каза, че Тръмп все още не е на 100% здрав, но подкрепя решението му да се върне в Белия дом. Конли обаче отказа да даде информация дали е отрицателен тестът за COVID-19 на президента. Ето още от думите му за коронавируса. Не му позволявайте да доминира. Не разрешавайте да превземе живота ви. Имаме най-великата държава на света. Завръщаме се. Връщаме се на работа. Ще бъдем на първа линия. Като ваш лидер бях длъжен да го направя. Знам, че е опасно, но трябваше. Заставам отпред. Водя. Никой друг не би направил това. Бурни протести в Киргизстан. Демонстранти превзеха сградата, в която се намира парламентът и администрацията на президента. В ранните часове на деня на високите етажи на зданието лумна пожар. В момента огнеборци се борят с овладяването на стихията.
Протестите в столицата Бишкек започнаха вчера сутринта. През нощта напрежението ескалира. Стигна се до сблъсъци между демонстранти и полиция. Служителите на реда използваха водни уръдия и шумови гранати, за да разпръснат събралото се множество. По официални данни са ранени най-малко 130 души, сред тях цивилни и полицаи. Потрошени са най-малко 6 линейки. Недоволството беше провокирано от резултата от парламентарните избори, проведени в неделя. От 16 партии, участващи във вота, 7% праг минават едва 4, като 3 от тях са близки до президента Сооронбай Жээнбеков. Голяма част от опозицията се обедини и поиска ЦИК да отмени резултатите от вота. И отново у нас вандали откраднаха една от най-харесваните от варненци пластики на богинята на лова Диана. Композицията красеше градинката на Севастопол в центъра на града. Това е поредното посегателство срещу произведение на изкуството в града. От пластиката Диана, богинята на лъва, висока над 2 метра, е останала само фигурата на лъва. Варненци се надяват скулптурата да бъде открита преди да отиде за скраб. Това е ниска култура, невъзпитание. Първо родителите трябва да възпитават децата, след това училище и обществото. Красотата трябва да се пази. Никой не го интересува дали пластика или не. Важно е да се направи. Проблема да се открадне и да се проведе, това е. Не се чувствам добре нито с вандалщината, нито с мръсотията, която виждам, нито с лошото отношение на хората. Не се чувствам добре. Пластиката на богинята на лова е дело на доцент Момчил Мирчев. Тя краси градинката на Севастопол повече от 15 години. Това е третото посегателство срещу произведение на изкуството във Варна. Преди година беше откраднат бюста на Васил Априлов от алеята на възрожденците в морската градина, а също и пластиката на икар на известния скулптор Алеша Кафеджийски. Полицията е иззела видеозаписите от охранителните камери в района, за да установи извършителите. Води се разследване. Информация за някои ограничения на пътя днес. Извършва се ремонт на 15-ти километър на магистрала Тракия в посока София. Карайте внимателно. До петък, 9 октомври, шофьорите е необходимо да се движат с повишено внимание и съобразена скорост в участъка от 149-я до 152-я километър на автомагистрала Струма в посока Кулата поради ремонт на откосите. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега поглед към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, доста задушно утро. Нетипично високи температури, предполагам. Какво ще бъде времето днес? Абсолютно причина е южния вятър, който все още духа в страната. Още след обяд обаче той ще се ориентира от северозапад. Дневните температури ще са в широки граници. По-топло ще бъде на изток и в южна България, докато в останалата част от страната ще бъдат доста по-ниски. Ще има и превалявания. Да чуем подробностите.